Здравейте хора, аз съм Лагаров и добре дошли в Far Cry Primal. Продължаваме нашата поредица, където сега ще отидем при шаманът и ще видим в какво приключение ще ни спусне той. Само че се чудя дали да изпие от кръвта, където винаги се случват някакви необясними неща, или просто да дойде да му отворя вратата. Защо да не направим и двете? Окей, нека първо да влезнем вътре, а след това ще изпием това нещо и ще видим какво ще стане. Освен ако не го изпием още сега, може да е направено така, че просто сега... О, той прави нещо. Сигурно просто ще ни го набуче така в грудта, докато не започнем да халюцинираме и не излезнем от този свят. Изпи с кръвта на слънцето. Добре, ами явно още от сега ще го пиеме, хора, какво да ви кажа. Ако има това отвънка, и него ще го пием също. След това. Окей, бро, отдавна не сме се виждали. Къде ми е шапката да си я сложа? Не, около мене, за жалост. Добре. Добре. Окей, излизаме от нашето измерение и влизаме в някое друго. Къде ще ни отведе, никой не знае. Fuck. Follow it. Become the ultimate ninja. Checkpoint, motherfucker. Oh! Това е Visions of какво? Винаги Visions of Fire. Значи имахме Visions of Ice, of Water. Какво ще правим сега? Какво става? Какво ще чудите? Ето ме, мен ли търсите? Тези мисля, че са Sunwalkers от другото племе. Много ме кефат е тия завъртулки, какво мислите? Като някакви малки водовъртежчета. А, това е там, ай, шефката им. Какво става, шефке? Донат тъч. Аз съм увен, не ми казвай какво да не правя, защото ще го направя. Какво се случи сега? Хора... От другия епизод най-вероятно ще си връзвам косата отзад на опашка, защото ми е много дълга. Или както баба ми казва, на кукуриго. На кукуриго, хора, е тука. Fire of Krati, я да видиме. Значи ако убием петима, ще ни се зареди, ще има някаква тройна стрела. Аха, добре. Това е нещо като Shangri-La в Far Cry 4. Йоу, един! Два! А не, то не го оцели втория. Че бе, какво е това? Маймуна. Бам! Дори да не ги оцела, има някакъв огън. О, хора, това е много гадна мисия, между другото. Много е гадно в момента. Наистина е гадно. Ау, не ми хвърли копия, бе. Окей, мисля, че още един ако убием, ще сме с по-силната стрела. О, да, окей, апгрейднахме. А сега ако убия петима, какво ще имам? Шестор, нали? Аре да изпробваме. Бам! Аре да! Тя се изхъби. Значи, на всяко пето убийство имаме само една тройна. Явно ще има някакъв бос после. О, ето я тройната. Чакай, искам да я запазя. Искам тейкдаун на тия. Ма не става. А, те само се запалиха, като минаха покрай мене. Толкова съм хот. Reach the standing stones. What up, guys? Woo! Ооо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 
ли ще запали сам? Е така отгоре. Тейкдаун отгоре. Не става. Destroy the standing. Аха, трябва да ги разрушим тия. Явно могат само с тройна стрела. И аз единична. А, не, с единично стават. Майч. Не, само с... само... а, не. И с единична също стават. Мале хора, много голямо мазало е тук. Буквално се дей не ми взимат хелт. Окей.
много мазало на тая мисия. Уау, това изглежда много яко. Мале, тук вадат 90 FPS, това е много яко. Пичове! Оф, аз тук трябва да ги... А, не, Shatter the Moon! Щупете луната, чакай, какво? Това ли трябва да правиме? Обаче става само със стройно. Use a triple arrow. Окей. Okay. Къде сте, бе, пичове? Вау. Защо трябва да чепим луната? Аз обичам луната. Луната е любимата ни планета след нашата. Да, не е точно планета, да. Пичове, ехо, къде сте? Трябва да щупим луната. Обаче не става, ако преди това не ви щупя вас. Let's break the moon and then break these guys' mom. Аре бе, пич. The Sunwalkers. Окей, сега ще имаме... Да, сега ще имаме тройно. Can I get a hello there? Мисля, че не стигна самата стрела до там, между другото. Той е някакъв снайперист. А, цели ме с прашка. Аз имам ли прашка тук? Нямам. За всеки случай ще се приближа малко по-близко. Айде, луна! Take that! Но то нищо не става! А, не, оу! Дали май беше това? Стига си цели, бе. Стига си цели, бе. Охо, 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 хора, май беше е това. Бам! Само гледайте. Гръмнахме луната. Окей. Awkward silence. Visions of fire. Това беше най-скучната мисия при шамана, между другото. Може би първата беше най-готина, където имаше всякакви животни около нас и аз просто бях сова и летях. Това беше може би най-готиният момент. Пичага, не ме кефа тия халюцинации. Дай ми от специалните гъби, за да стана сова. Чакай, какво? Ти да не се превърна в вълк. Не ме яш, моля те. I see end of Sunwalkers. И аз им виждам края на тези. Края на Орус, края на всички. Не! Sunwalkerите са яки, може би трябва да се съюзим с тях. Според мен. Добре, излезнахме. А сега имаме ли нашето таинствено питие тук? Имаме го, ето го, обаче не мога да го изпия. Или може би трябва първо да се завърши мисията. Добре. Мисията е готова. Тези неща там са ни за апгрейди, хора, не са за мисии. Обаче не ми стигат някакви много глупави неща. Примерно... Айде да е Coop Action, махни се от тук. Така, Village. Не мога да намеря никъде баджер. Никъде не мога да намеря гадния грозен баджер. Просто трябват ми 4, може би от 5 епизода насам търся баджер. Отивам на мястото на мапа, на което просто би трябвало да има, обаче няма. А пък тук този... вълчи скин, който е Stripe демек на черти, също така не мога да го намеря никъде. И хора, отново имаме това нещо, ако искате, може направо да го изпием. Аз казвам направо да го изпием. Какво ще кажете? Нека да видим какво ще стане.
Тук сме мамут. Мисля, че минахме тази мисия. Но явно тази е по-различна вече. О, да, това е много яко. Това е готино, кефи ме. The Trapped Elder. Значи има някакъв стар мамут, който някъде се е заклещил и трябва да го намерим явно. О, това направо е супер приятно. О, пичове! Не ми пипайте! Мамучето, ей! Оу! Хвърли го то, махи го то, бе! Абе, ти ли бе, брат? Няма... Оу! Това беше тежко. А тия по... Какво правят? По кой? Хо-хо-хо! Ето го мамута ми! О, ама те току-що го... Те току-що го смазаха. Камък падна върху този мамут. Аз миналия път не го видях това. Не ми си крий само за дървото, бей. Добре, ами този път, честно казано, мисля да мина отгоре, защото не искам отново да падна някакъв камък върху мен. Ако мина от тук, това дали ще се срути? Моля те, не падай! Yes! Оу! Ей! Мамута ми току-що направи 360 за въртане. О, да! Това дали ще щупя, ако го върна? Не. Оу, тези как ще хвърчат? Хо-хо! Ха-ха! Много е готино. Ела, бе, още не искаш. Искам да удара някой да се забие на... Да се наръга е така и на тия. Които ги щупих току-що. Така. Оу, тук е малко даже ще си скъпеме. Хора, представете си да има игра, в която сте само, примерно, мамут или някакво животно, примерно сте елен. Ама не елен, няма да е готино. Примерно, ако сте тигър или някакво, което може да напада другите. Или някаква такава риба. Този мамут ли търсиме? Малко е разчекнат и разпорен. Май няма да тръгне. О, падне в капан, хора! Падне в капан! Окей, правят ми засада. Избягайте от засадата. Той ми хвърля бомби, скоро ние ще знаме как. О, не, отново паднах в капан. Буквално го видях, ама си казах, фак ще мина отстрани. Окей, тра... О, не, капан, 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 не падай! Не падай! Това ще трябва така да се засили малко явно. Мога ли да се хил на хора? Аз не мога да се хилвам. О, този камък май трябва да го бутнем от тука. Нека да го бутаме върху етия. Оо, дали ще ги премаже? Оо, премаза поне трима. Значи хилваме се като сме просто настрани. Нека да видим ако мога да избягам на тук. О, не, не мога. Мамута ми не може да скача. Хо-хо-хо. Мале, как ги мачкам тия. Бомби ли ще хвърляш? Окей, някой го щупи вече това. Обаче на мамута ни му е трудно да мине. Пичове, вие сте от моя отбор. Само не ми запречкайте. Окей, бонфайер. Искам да им разруша бонфайера. Става. Майче. Ще бягам, защото тия ще са много и... Ще ме гръмнат. О, хеви гардове. Ето го стария мамут. Явно трябва да го пазиме. Има хелт отгоре. Сигурно трябва да му разчистваме пътя. Чуе. Не ме кефите вие. И ти не ме кефиш, ти не ме кефиш, ти не ме кефиш. Ти малко ме кефиш, братле, ама... Оу, заковахме го за стената. Бам! Окей, нека да видим. Трябваше все пак тук да дойда до него, за да се активира сигурно мисията. Окей, шефе, тръгваме ли? Тръгваме ли, шефе? Какво става? Окей, трябва да го водим. Откъдето дойдохме. Оу, много са, бе. Бягай, бе, брат. Не ми крещи само. Който се измъкнал, измъкнал. Чакай, чакай да дойда пред теб да мина. О, колко сме е това животно.
Не вярвам да ни нападне нас, сигурно ще нападне хората. Хеви. Само не разбрах мамута ни къде е. О, те го бият. Окей, той се оправи. Или тя. Хайде. Вече става тъмно между другото, трябва да си светна лампата, но може би не в този клип. О, не, бомби. Трола. Къде ми е мамута? Искам си мамута! Мамута ми е много бавен! Не ми занимавайте мамута с глупости! Ей, ще ги съкатя всичките! Нещастници такива! Майната ти! И на тебе! О-хо-хо! Може да съм малък! Обаче няма да ви простия! Нещастници такива! О, и ти! Нека не пуснем мечката. Окей, меч, тръгвай. Те го запалиха, не е честно! Окей, викаме го сега. Пък дано да тръгне, тръгна, айде. Ей, мечката, хора. Мечките могат да плуват. И доколкото видях, мечката може да се язди по някакъв начин. Но не знам защо на мен не ми даваше. Може би някакъв скил има. Айде да е! Окей, викам го и не идва. А, тръгна. Добре, викам го. Викам го и идва мечката. Вижте колко е сладка като плува между другото. О, я вижте, говорим още мамути. Еха, това е много яко. И наистина стана тъмен фейскама. Окей. Мисията е мината, мамутите отново са в старото си. Така. Терореро. Така, о, хора, ние имаме между другото още малко от отварата ни. Имаме още малко отвара и наистина се чудя дали този епизод да не е само с отвари. Абе, знаете ли какво? Нека да е само с отвари. Като цяло ще мина тази отваря и сигурно там ще приключвам видеото, защото няма много време днес. Но нека да видим къде шаманът ще ни отведе с неговите отварки. О, отново ли сме тука? Аха, това е нещо като историята на мамутите. Значи продължаваме с мамутите. Добре, епизодът ще се казва Великия мамут. Hunt the Hunters. Трябва да изловим ловците. Мале, е само да ги хвана. Чакай, пич, мисля, че не трябва да стъпваш тука, честно казано. Мини отдясно, моля те. Наистина, тук май не е много добра идея, казах ти! Казах ти, Томи! Защо го направи, макар че и аз пропаднах, нямаш откъде да минем. Трябваше просто да полетим. Или да направим някакъв бъни хоп. Вижте как плуват, много са готини. Някакво, защо няма мамути вече в света, така би било готино. Ол! Не ми пипай мамута! Честно казано, искам да оцелят всичките. Горе имаме колко са оцелели. Ще опитам да ги спася всичките. Окей, пичове, аре! Тръгваме! Тръгваме! Само ети двамата! Уу! Къде си качих? Добре. Аз водя, идвайте. Айде де! Гайс! Какво има там толкова интересно, което аз не мога да видя от тук? Мисля, че убихме повечето. Добре, айде. Така, окей, малко изостават, не трябва да изостават. Само че, пичове, ще ви кажа да минете от тук, а не от там, защото знам какво ще стане. Само и тия да ги... Воу! Добре, нека да пуснем животното. Пуснахме някакво животинче, не знам какво беше обаче.
Не ми се криете в палатката, вау! Тия ги закачих на покрива на палатката буквално. Бам! Откъде излизат тези, не мога да разбера. Той ли се преби от скалите? Come on, guys! Чекпоинт имаме от тук. Всички са живи и добре. Като свирам с хубота и те свиркат с хубота. Това е нещо като мамутския клаксон. О, не, хора, само една секунда, че наистина стана тъмно. Така, окей, окей, всичко е точно. Така, снимаме. Не! Старото ми! Старото ми! Елате! Тук съм! Може би се бият с някой. Да, има един. Преклем много бързам явно. Добре, че тия пичове не са си апгрейднали копията, защото... О, хора, един ми мамут е много зле. Приятел, мога ли да те хилна по някакъв начин? Уоу! Какво се случи току-що? Мисля, че стана някакъв бък и умрях. Обаче имам чекпоинт. От точно това място, доколкото видях преди малко. Хайде, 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 лоудинг. Трябва да си взема SSD, май. От тук сме, хора, да, спокойно. Този път... Готиното е, че сега сте ни на макс хелт. Капан! Капан, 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 капан! Не! Добре. Бам! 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 Ба! Айде да си ги подаваме тия, дръж. Ох. Досадно е, че има прекалено много хора, които трябва да убиваме. Оу, някой ме удари. Добре, не мога да ги видя. Окей, тъпото е, защото примерно като убием някой и като тръгна и буквално зад мен се спалмат отново, което е малко неприятно. Искам да активирам капана без да падам в него. Окей, от тук ще дойдат сигурно. Ау! И чуве. Капан, не! Ей, тези горе ще ги убия. Бам! Да, всичко в палатката е мое. Братлек, фърчиш, нали знаеш? Аре бе, йоу. Ох. Какво ще чува, сякаш го изплюва просто. Да, ето спаунаха се зад мен отново. Явно палатките са им спаун точки. И не мога да ги щупя. Добре, още някой ще се появи ли от тук? Добре, единият ни мамут умря, хора. Много ми е тъпо, защото исках всичките да оцелеят. Но нищо, айде. Нека да са 4. Дано само да не станат 3. Окей.
Мисля, че тук вече финишираме. Сигурно ще има един последен бой. Имаме чекпоинт. Добре, жалко, че не си чекпоинтнахме с живия мамут. О, ще плуваме. Има отрова обаче. Ох, върват отрова във водата. Май не трябваше да влизам във водата. Не. Не, дали ще оцелем? О, май минахме. Чакай, защо? Какво стана? Да не би да ми умряха всички мамути. Не, няма как. Чакай, какво? Директно се телепортирахме. А какво стана с уния хора? Какво стана с моите мамути? Явно са ни хванали хора. Добре, освободим мамутите. И трябва да освободим 4 мамута. Явно там са ни заловили във водата. Окей. Okay. You're free now, man. Enjoy your freedom while you can. Кай, ти си свободен. Окей, ти също. Добре. Нека да се махнем от тази дупка сега. Аре, гайс. Нека просто да разбием портите на ада. Айде! Еха, ето ги другите. Искам да ги изчакам. Искам просто да ги видя как плуват. Еее! Много ме кефат. Много ме кефат като цела водата, не знам защо. Особено мечката. Окей. Царя на мамутите. Ами, добре, гайс. Изловихме мувците. Добре. Отварката още я има тук. Нека да видим дали ще има мисика обаче. Обаче не, хора, няма повече мисии за мамутите. Я да видим къде са ни мейн мисиите. Така. Една, две. О, тук имаме мамутска мисия, бе, хора. Тук имаме мамутска. Мамутска. Добре. Ами... И да, хора, това беше така малко по-кратко видео. Надявам се да ви е харесало. Позволявам се да е по-кратко, защото просто, както виждате, от два дена качвам всеки ден на Far Cry. Виждам, че ви харесва по рейдците. Наистина това доста ме радва и просто реших, ей, така няколко дена да качвам под рета. И без това е четвъртък, петък, събота. Петък, знам, че не сте на училище. Мисля, свършвате училище, събота не сте на училище и просто реших така да кача малко по-често тези дни. Това беше от мене, надявам се да ви е харесало видеото. Ако искате приключения, винаги може да изпиете от отварата на местния шаман. И както винаги, аз бях Лагаров, до следващия път. Аро тогава, хора, peace out, чао!